bude plodorodna, mirna i spokojna. Popančijeta papije, gravci te orovija, mija ti ziva, čako ti cigi. Тръгнали двама млади в любов да се вричат. Гайдаро! Както се казва, око окото, око окото, бегай зло от селото! Тук са се събрали двама млади за венчавка. Сега венчавка, а до година кръщавка. Сега и младо небесно, сега в руке, и ще вземеш и то, и приканва и свекърва после дарове да дава. Свекървата вдовица, но събрала тя парица. За младите пък, нали, и баба ще става тя, от сърце всичко ще дава. О, добре събрала парици жената, окичила ги до кръчката. Откъде си ги събрала? Дома нема нищо. Събрала без да знаеш. За младите. Целувай, целувай ръка. Целувай си не ръка. Опа, опа, полиция! Дръжте го! Спри се къде купна сте с пари, младежо. И а тук да се връщаш ти, че жена ти ще роди. Я да видим. Алеле! Докторе, докторе! Докторе! Докторе, помощ! Какво стана? Да нема венчавка още сега и кръщавка. Докторе! Опа! Силно викай! Не гледайте! Червена точка! Червена точка! Червена точка! Моля децата на обратно да гледат, в обратната посока. И викат се и тия. И те ти мъжка рожба, 3 кг и 200 грама, 52 сантиметра. Трудно излиза, трудно излиза. А, как видях тия 52 сантиметра? Заглавил се. И започва веселка. Пашкар се прътна, да е жив и здрав.